Сега в студиото на неделя 150 е Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И какво като свалихте кабинета? Какво се случва сега от тук нататък? Какво значи и какво като свалихме кабинета? Кабинетът беше засвален и падна. Кабинета и тая коалиция беше предупреждавана 4 или 5 месеца подред какво ще последва, ако продължават по същия начин. Те явно или са глухи, или не мислят, или си мислят, че сме като ДБТ-та и БСП, които на всяка цена искат да са във властта. Така че се случи това, което им ги предупредихме, че е възможно да стане още преди 4 месеца. От тук нататък, какво значи какво следва? Има си конституционна процедура. Да, ние не сме е във военно положение или в някакво извънредно, така че следва това, което следва по закон. Да, нищо ненормално не следва. Как ще действате вие при тази процедура? Ма ние сме, как да кажа, ние си има процедура, айде, обясняваме си елементарни неща всеки път. Първо се тани първата политическа сила, да, това е ясно. После втората, след това президента Радев, на кой дава третия мандат. Това значи как ще действаме? Като се по покани първата политическа сила, като получи мандат, вие ще водите ли разговори с тях за евентуална нова коалиция, например, така да ви задам въпрос. Тя първата политическа сила трябва да ни покани за разговори, не ние да се самопоканим на разговор. Ако ви поканят? Ако не поканиш, отидем на разговор, разбира се. Пак ви кажа, ние винаги сме действали по закон и по правила. Правилата са такива, такава е законната процедура. Е, вие може да откажете да разговаряте с тях. Можем, но ние по принцип този номер не сме го правили. Единствено, които сме отказвали са ГЕРБ. По ред причини. В случая няма проблем. В смисъл, ние се вървим по закон. Винаги вчера, така сме правили. Вчера Ива Митева каза пред БНР, че така очаквате третия мандат и ще се опитате да съставите с него правителство. Аз слушах, Ива Митева не каза това. Е, каза третия мандат, ще се опитаме да го реализираме, ако дойде при ама нас. Ама не е казала, очакваме третия мандат. Е, добре. Щом ще се опитате да го реализирате, разлики. Значи го очаквате. Вижте сега, който и да... Не, не е така. Третия мандат може да отиде в нас, в ДПС, в БСП, в ДБТ-та и във Възраждане. Който и да го вземе, вероятно ще се опита да го реализира. Дали ние ще се опитаме да го реализираме, много зависи от ситуацията. Наистина зависи. Как ще минат първите разговори? От това зависи. Зависи каква е обществената нагласа. Ако няма желание за правителство, говоря ако теоретично в нас, защото при същия проблем ще бъдат и БСП и ДБ, ако отиде в тях или ДПС или Възраждане. Айде, на Възраждане ще има най-трудно. На ДПС също. Но БСП и ДБ ще имат същия проблем, който бихме имали евентуално ние. Трите партии ще има един и същи проблем. Дали изобщо ще може да се реализира третия мандат? Да, то е доста под въпрос. Еми да, така че как да ви отговоря за нещо. Който и да е, и ние, и те, или другите, ще имат един и същи проблем и ще зависи от ситуацията. Питам ви, защото че е знаково с кого ще искате да говорите, нали така? Ако поканите е, на разговори ДПС и ГЕРБ, е едно. А, това ли? Поканите... Не питайте ме направо, в мисло да ме питате по-обиколното. Естествено, че ние никога, или поне, айде, че вече ми писна аз да казвам никога, ние с ГЕРБ и ДПС коалиционно правителство няма да направим. Изпълнителна власт, която имам представители на ГЕРБ и ДПС, ние няма да участваме. Ясен ли съм? Сега да. А кога не сме били? Кога сме казвали нещо различно от това? В началото на това правителство, преди 6 месеца, казахте, че ще гормите лошите и ще променяте България. Че ние това правим. Ние гормиме лошите. Тогава що свалихте правителство? Щото Кирил Петков е от лошите, за съжаление. Да ви кажа, Кирил Петков и Бойко Борисов, разликата е, че ние е малко по-образован. В манталитета им няма никаква разлика, за съжаление. Как се илюстрира това, какво се е случило, че да говорите по този начин? Аз решавам, аз съм министър-председател, председателя ще каже какво ще стане. Аз искам това ще стане така. Така сте говорили с вас? Така говоря на коалиционни съвети и с нас, да. Вие не го аз искам репресивни. Къде да го забележим в началото? То това се забелязва по време на работа. Знаете ли колко е интересно? Хората, Слави има един много готин лав, че теста на славата, парите и властта са тия, които са големите дяволи. И ние до сега го наблюдавахме в сферата на славата, защото нали се занимаваме с шоу бизнес и при нас е имало много актьори и певци, които в един момент решават, че са целунати от Господ и всичко е благодарение на тях, след което напускат и стават световно неизвестни. За властта го наблюдавам за първи път. Влизат ни хора, Кирил Петков в началото, то му личеше, че иска власт. Нали? Сега самия факт, че още на преговорите той тръгна, че трябва да е, те се самоубиха за министър-председател и финансов министър още преди реално да печелят изборите. Миналите избори и после постепенно в рамките на месец и половина
те станаха други хора, наистина. Почна с това. Аз това, аз онова, аз искам това. Трябва да затворим онова, трябва да си направим нашо се разследване, наш начин да ги гоним. Разбирате, това разликата между ГЕРБ и Бойко Борисов, т.е. между ГЕРБ и ПП-тата, каква аз не я виждам. Едници направиха спецсъци прокуратура. Ние ги закрихме. Нали? Те бяха ужасната бухалка. Закрихме ги и в интерес на истината, това е закон, който е внашала нашата партия в три поредни парламента, чак в третия успяхме да го приемем. Това е факт, каквото ще да казва. В момента Кирил Петков се опитва да се направи през компи, да речем, собствена бухалка, която да работи като прокуратура. И е ужасяващо. Ужасяващо е, защото аз не знам, на мен всеки да е един, който... Защото когато искаш да имаш власт върху репресивен орган и да му разрешиш правомощията да налага запори на имоти, разследвания, вкарване в съд и това да зависи от един човек, а не от колективен орган, искаш този човек да е твой, всеки здравомислящ човек би изпищял ум на ум. Ние затова предложихме в новия закон на Компи да са четирима и да взимат решенията с пълно съгласие. Точно да се избегне субективния фактор, защото, примерно казано, прокуратурата, щяхме ли да пищим, ако на мястото на Гешев беше някой по-нормален като мислене прокурор? Нямаше. Обаче самата структура позволява да се, ако дойде някой като Гешев, това нещо се превърне в ужасен репресивен орган. Да, ма казва това. Същото е тук. Казват вашите противници, вие искате да, и вие пазите хора така, искате да пазите хора. Те могат хора да говорят през всякакви глупости. Вижте, да, те могат да говорят така, но нали знаете, че ако има един, първо не е борт на Компи, те трябва да са равнопоставени членове. После, ако има достатъчно доказателство за някой, как го опазваш, като тия неща ще са публични и другите трима, да речем, ще знаят. И то ще е достатъчно публично, ако има доказателство. В момента, поинтересувайте се, но Компи може без доказателства да ви направи на лутко реши. Тоест, ако вие сте бизнесмен... Има много такива органи в България. Да, и НАП е така, и прокуратурата е така, да, и полицията Компи, е така. Да, НАП мога ви разследва, докато Компи да рече, мога ви запърва всичко и вие след 5 години или 6 или 10 да докажете, че сте невинен, но между време ще ви се разказала играта и на бизнеса и на живота. И тези репресивни органи винаги според нас трябва да има вътрешен контрол, да не се стига до решението на един човек. Един човек ставайки на криво, защото се скарал жена си или му е наредил то, което е на власт, който го е сложил, ще гледаме това, което гледахме по Бойко Борисов. Там ще ти си го избра. Гешев се превърна в ужасна бухалка. Спецсъда и прокуратурата бяха това. Тези си изработват същото. Опитват се да си изработят същото. Това ви казвам, че лошото си е лошо, независимо от коя страна идва. Напротив, в една демокрация има контрол. Защо в парламента, защо не е така устроена държавата? Нали се контролират властите? Ако приемем, че властта отиде само в едната от трите власти, тогава риска от терор е огромен, нали така? Затова се прави баланс. Същото и в репресивните органи. Трябва да има баланс или друг орган да го контролира. А те искат нещо, което да няма баланс. Да, ма вие искате борд от 4 души, от 4-те управляващи политически партии, които да решават. Някакви други партии, няма значение. Ние искаме да се решава с... Първо, не искаме от 4-те управляващи, то минава през парламента. Нали така? И го гласува парламент. Управляващи начин, както партии. Сега. Да, добре, хубаво, значи да измислим нещо друго, нека предложи нещо друго. Просто отворих темата да ви кажа, що е лош Кирил Петков като мислене. Не става дума за дет ми казвате, едините лоши, другите добри. Не е вярно. В случая, за огромен наш ужас, той се превърна в по-добре образован Бойко Борисов със същият отвратителен менталитет. Вижте сега как се е запънал. Ето ви още един пример. По-блед, разбира се. Бойко Борисов една година прочетирахме като малумни срещу него, отказа да даде властта. Изчака се да му дойде времето, да дойдат избори, изчака да падне парламент и чак служебния кабинет свали практически, го извади от Министерски съвет. Преди една седмица имаше вот на недоверие, това правителство падна. До сега винаги българската история, когато едно правителство загуби, веднага същата вечер подава оставка. Кицата се е запънал като на анимационно филмче Том и Джери на вратата на Министерски съвет. И чак в понеделник евентуално ще поде тази оставка и то, защото го подгониха да го питат какво прави. Тези хора са вкопчени във властта. Мъжкото поведение, достойното поведение, политическото поведение, като си загубил коалиционния си партньор, отиваш или на избори, или пробваш да търсиш сам доверие в този парламент, дали ще го гласува. Те се запънаха и почнаха пазаруват депутати. Долно е. Не ги пазаруват и депутатите. Е, добре, казаха, обработват ги. Сега, ако аз вас ви купя, вие какво ще кажете публично, бе, колега? Да, мен ме купиха. Не, вие ще кажете, аз съм... Вашия бивш депутат. Да, добре. Окей. Хубаво. Вие, разбира се, ще излезете и ще кажете, че аз съм ви купил. Не, на вас ви е проговорил морала. Вие сте се събудили през нощта, защото тия неща при тия хора стават за по-малко от 24 часа.
Вие сте се събудили една сутрин, сте установили, че до вчера сте били, не знаеш, толкова бъркан до днеска, аз съм голям пич и вие много му обичате. Моля ви се сега, нали? Нито вие сте идиот, нито аз. Ще има ли още хора, които ще напуснат парламентарната група? Няма представа. Нямам представа. Вижте колко е интересно. При нас се говори, че ние сме някакви, включително аз, тежък сатрап, който ги тормози, а всъщност напускат от нашата група. Ако беше така, мислите ли, че ако ние бяхме мафия, както казват, някой смее да напусне мафията? Аз не съм видял някой да е напуснал мафията и след това да няма последствия. При нас напускат, да. Просто избирахме хора, които в случая грешен избор, но хора, които могат да вземат някакво решение и те свободно да го направят. Целият позор се е за тях. Добре, кое е по-добро за от тук нататък? Какъв е най-добрият сценарий? Защото сега вие си разменяте политиците някакви квалификации, обиди даже, лъжец, предател, невменяем и така нататък. Между другото, Христо Иванов прекали преди малко. Вие... с глупостите, които каза. Вие... защо? Защото вижте, той е човек, който мога да дудне наистина дълго време, без да каже нищо. И така се дуднеше до момента, в който стигна да има такъв народ и да обяснява, че не били невменяеми, което е супер добре, той така мисли. Няма лошо. Е, вие ги нарекохте национални предатели. Те са. Извинявайте, по Македония винаги има национални предатели в тази страна. Върнете си историческата съдба на България и ще видите. И винаги са били някакви такива управляващи. Ама въпросът е дали това, което се случи онзи ден в парламента, е национално предателство, защото 170 депутати направиха така, че. Е, така е, да, така е. Така, че в Скопие да свикват митинги от опозицията и да казват, че това е ребългаризация. Скопие го свиква опозицията това. Да. Там опозицията целта е да свали правителството. Иначе, че в България, както и малко ми скача мисълта, но сега ще ви кажа, ще си я канализирам. Говори се, че това предложение, ние сме говорили едно, Теодора Генчовска, външни министър, да, говори друго. Това през цялото време приказват всичките тия. Значи същия той, който дуднеше преди малко, беше в комисията по външна политика, където Теодора обясни много ясно какво прави. Външно министерство са изпълнители. Външно министерство, от както се сформира това правителство, до последния ден в парламента, публично пред партньорите ни, отстояваше позицията, която България имаше изразена в през Народното събрание и на Консултативния съвет пред президента. Твърдата позиция на външно против Кирил Петков, защото Теодора може да извади достатъчно междуведомствена кореспонденция, в която Кирил обвинява, че саботира процеса, тъй като той искаше съвсем без никакви, как да кажа, изисквания да дигнем ветото. Това е истината. И има достатъчно документация по тази тема. Дайте тази документация, господин Йорданов. Ами да вземете, кажете на госпожа Теодора Генчовска и да ви я даде. Ние сме да викали, ма тя не идва при нас. Ма тя каза в Народното събрание. Не, тя каза, че да, каза в Народното събрание. Помолете да разсекрети тия документи. Не може тя да ги разсекретява. Може, тя е написала грифа отгоре, с нейния подпис може да падне. Вижте, този гриф. Извън секретената има достатъчно документация, в която Кирил Петков и Весел Чернева предлагат други неща. И това е факт, и те го знаят. Тя го заяви в Народното събрание. Нали, ако беше излагала, могат да я преследват съдебно най-малко. Това е една дума срещу друга дума. Не е една дума, защото това е външен министър. Не, напротив, има факти. Той пък е премиер. Аз съм е чел. И какво? Кирил Петков, комисар Върхей, разказва за среща с Кирил Петков на заместник външния министър. И казва как Кирил Петков обещал да патне ветото, как е поел ангажимент да свърши по време на френското председателство и как всички неща ще бъдат решавани след това. И как дори проблема с Конституцията не е някакъв, кой знае какъв. Това е факт. Кирил Петков не искаше Конституцията да става, т.е. влизането на българите в Конституцията бъде условие за ветото за Македония. И вчера президента го и потвърди. Ако сте слушали господин Радев, но не е консултативен съвет. Единственото предложението на господин Радев беше да не се започват преговори с тях, докато българите не влязат в Конституцията на Северна Македония. Единствената политическа сила, която го подкрепи, бяхме ние, другите бяха против. Против, не просто ще помислим. Те бяха против. Аз наистина бих искал господин Радев да разсекрети този съвет, защото вътре ще видите какви точно думи употребява Кирил Петков, какъв скандал се дигнаха с президента на съдържанието на това, което след това издаяхме, се наредихме всички. Да се види кой искаше да смекчава и кой не искаше да се говори за срещу репресиите на българите в Македония. Така че не ми говорете за неща, които са факти. А що се отнася до външно министерство, външно са изпълнители. Те, държейки позицията, която трябваше да държат, принуждаваха от срещната страна, говоря европейски, също от Македония, Север Македония, този процес беше някъде улевочево. Всъщност не натискаха европейски дипломати и Франция, натискаха външно. Външно, държейки твърда позиция, от срещните страни почнаха да правят стъпки в наша посока.
но не извървяха пътя. Това беше въпреки волята на министър-председателя, който правеше точно обратното. И им обясняваше, че това не е нужно. И накрая, външно, понеже са изпълнители, на тях им е казано, направете до тук, какво се е случило, го направете. Те го направиха. Не, че това е тяхна инициатива. Те не са дошли с инициатива външна комисия и в Министерски съвет, за който размахват това предложение. То не е предложение. То е свършена работа, защото са казали, направете това. И те го правят. То не е тяхна инициатива. Това е по инициатива на Министерски съвет и по инициатива на Народното събрание. Не е инициатива. Това е все едно вие да си почнете да си правите ремонт в банята и да кажете на плочка джията, купете ми плочки, той да ви купи плочки за банята и след това аз да се появя и да кажа, плочка джията, пореви инициатива и ви купи плочки. Ето това е. Тук е разликата, с която те си играят гнусно пред това. Добре, да, при положение, че това предложение излиза, т.е. не излиза от външно министерство, но външно министерство участва в разговорите с французите. Ма то не може да не участва. С френското председателство. Когато... Да, то е част от тия разговори. Участвали в изготвянето така на това предложение. Вие не, защо не участва в изготвянето? Пак, абе, вие не ме слушате и вие. Аз съм външно, вие сте Франция. Аз един ви казвам, пусна България такава, такава и такава. Вие казвате, не ми харесва. Втора среща. Не е вярно. Външно министерство оповести, че е работило съвместно с френското председателство на Европейския съюз по изготвянето на предложението за решение по казуса за Северна Македония. Да, това е съвместна работа. Вие предлагате някакви неща и постепенно правите отстъпки и ние се държим на нашото. И накрая Министерски съвет казва, дайте до тук какво има, какво предлагате и вие го дадете. Ма това не е предложение тяхно. Не е предложение. Добре, работили са заедно с европейските си партньори. Другият вариант е да няма разговор, нали разбирате? Това е как, пак ще ви дам пример с плочка джията. Вие работите с вашия плочка джия съвместно, нали така? Водите разговор дали с тия плочки да са на така или на така. Но в крайна сметка вие решавате. А не плочка джията ви. Тоест госпожа Генчовска изпълнявала задълженията си като външен министър. Тя не е била съгласна с това предложение. А, браво. Браво. Евала. Точно така. А как го разбираме ние това? Че външно министерство не е съгласно с френското предложение. Еми не е съгласно, да. Външно министерство, вижте, външно не е външно изпълнител. Външно се опира на това, което е решил парламент. До оне ден парламента и официалната позиция на България беше една. Външно не може да я променя. Външно не може да иска да я променя. Външно може само да я защитава. От срещната страна, която иска да я променя, тя прави предложение. Външно защитава позицията такава каквато е. След което се появява Кирил Петков, който е поел ангажимент и то се оказа факт да се случи до края на френското председателство. И изисква тия разговори, които сме водили вие като Франция, аз като външно. Аз ви ги написвам, защото ми ги изискват. И казвам това, това, това и това се казва. Не казвам предлагам да го приемете. Казваме това в момента е такова каквото е. До тук това е положението. И след това вие, тъй като сте стъркливец, говоря за Кирил Петков, го пробутва през парламента по най-долния начин, защото той наруши конституцията, искайки всичките материали да влизат в комисия по външна политика. И ГЕРБ, те му паднаха на гюме, това е истината, и го вкараха това предложение те. Защото то, за да влезе в парламента, трябваше или да от Министерски съвет, на който Киро се ската. Или трябваше парламентарна група да го предложи и ГЕРБ им просто им, поред мен, пошегуваха до известна степен в политически смисъл с тях. Вкарвайки го те и поставяйки ги в ситуация да мигат и да се чуят какво да правят. Това е, но тук външно не участва в този процес. Външна, както как, само изпълнител. И за това са долни подобни реплики, защото пак ще ви повторя, вашия плочка жие, сам е взел решение, правил всичко. Вие сте някакъв никакъв. Добре, господин Йорданов, ако приемем, че как беше, са национални предатели и Кирил Петков, да, и хората, които са гласували. Вие как ще говорите с тия хора, защото казвате, че ще говорите с тях и на първия мандат, и на третия, евентуално, ако дойде при вас. Как ще водите разговори? Реалностите са такива, какво да правим? В смисъл, такива са реалностите. Ние не бяхме щастливи, сме в една коалиция с БСП, да речем, ама какво да направим? Реалностите са такива. Има приемливи и неприемливи неща. Неприемливо е да сме с ГЕРБ и ДПС в коалиция. И да имаме коалиционно правителство с тях и те са в изпълнителната власт. Това е неприемливо за нас. Независимо какви глупости говоря и Христо Иванов, и Кирил Петков. Защото те като почнат да лъжат, нямат спирка. Това са пълни глупости. Същото Христо Иванов го прикаже на предните два парламента, ако се спомнете. И за ГЕРБ, и за ДПС. Така че това са глупости. В момента, ето вижте колко е лесно. Те не са национални предатели. Според тях те са национално отговорни, нали така? Да. Така. Национално отговорно гласуваха ДБ-тата, ПП-тата, ГЕРБ
и ДПС. Национално отговорно. Те се загърбиха политическите различия и гласуваха национално отговорно. Ето, национално отговорно е да направят правителство. Имат конституционно мнозинство. Могат да променят конституцията. Те казват същото за вашето гласуване за вода на доверие. Могат да казват каквото си искат, но едното е решение с дълготрайни последици, това, което направиха с Македония. Това е с изключително дълготрайни последици. Докато свалянето е на едно правителство, което ние на всичкото отгоре сме го заявили преди ГЕРБ да се внесат. Не е важно, но е нормална процедура. Нормална процедура е. Още повече ние излязохме от коалицията много преди ГЕРБ да се внесат вот за недоверие. Така че да внимават с ушиванията. Докато тук те се координираха, заедно изработиха това решение. Във външна политика се координираха, уточниха се разликите и вътре го приеха заедно. Това е съвместна работа. Ние с ГЕРБ и ДПС не сме се разбирали да сваляме правителството. Ние си излязахме от тая коалиция, защото стана вредна и защото Кирил Петков беше предупреждан, че нарушава споразумението и накрая просто то приключи заради неговото поведение и нарушаването на споразумението, без да бориме всичките други неща. Почти нищо от коалиционното споразумение не е изпълнено. Асен Василев действа като финансов сатрап. Нали, сега не мога да кажа, че Асен, като сме били в разговори, ме е лъгал. Той, ако нещо смята, че е така, той смята, че е така. И се държи до дупка, дори да не ми харесва или на него да не му харесва. Или ако нещо сме постигнали споразумение или смятаме, че е в една посока, той се държи на думата и го действа. Киро не е така. С Киро водите разговор, разбирате се нещо. Една седмица по-късно точно обратното. Що от баща ми каза, Лена каза, дядо каза, баба каза, аз примерно. Там това е страшен проблем. Министър-председателите да я въртили като вентилатор. Казвам пак, не харесва. И двамата не ги одобряваме, но не мога да си изкрива душата и да кажа, че Асен се врътка, за разлика от Кирил. Което в една коалиция, това е чудовищно. Ти не мога да разчиташ на партньора си. Сега да го формулираме малко по-политически коректно, да разбирам, че ако, например, предложението за министър-председател на Продължаваме промяната при първи мандат не е Кирил Петков, както се казва, ще помислите по въпроса. Аз по въобще не мисля, че те имат право да предлагат Кирил Петков като министър-председател от тук нататък. Защо? Защото е точно заради това. Той не става за тази работа. И да, това би било разумен подход от тяхна страна. Какво ще стане, не знам. Дали след това ще се разберем, също не знам. Защото ще трябва да се правят отстъпки от тях, не от нашата страна. Има много други проблеми. Но да, Кирил Петков, министър-председател, не би трябвало да бъде. Аз се чудя след всичките тия реплики, които си разменихте, как изобщо ще седнете да говорите за общи действия. Да ви кажа и аз се чудим, ще видим. Виждали сме странни неща. Пак коалиция с БСП бяхме, извиняйте, това е ужасно странно. Не знам какво ще се случи. Ако си охладят главите, те и ние, и сме в ситуация, в която трябва да избираме между лошо и по-лошо, ако има разговор нормален с отстъпки, включително тази, не е невъзможно, казвам, не е невъзможно да се постигне разбирателство. Защото в крайна сметка ние имаме ужасно много общи цели практически. Въпреки, че почти нищо не изпълнявахме. Ще трябва да работим по други правила със сигурност. Ще трябва да работим в много по-голяма конкретика, с ясно разписани неща, които трябва да се свършат. Тоест, ако една година пред трябва да знам какво правим конкретно. В конкретика. Не като сега аз към това. То може да напишеш всичко и като почне войната в Украина, всичко да се обърка. Войната в Украина обърка други неща, а не конкретиката. Не финансово обърка държавата и добре, финансово обърка държавата, инфлация. Другите ни закон... Първо подхода към това може да е друг, ако имаше диалог в тази коалиция. То нямаше. Включително и първата в Украина. Някои неща не зависят от теб. Но законодателна програма, икономическа програма зависи. Да, някои неща могат да бъдат направени без да се, независимо от войната в Украина. Също така не трябваше да се прави такъв разхищаващ социалистически бюджет, какъвто ние приехме в началото. И ние бяхме против, има поне сме в коалиция, си траяхме от тук нататък. Ако изобщо ще има коалиция, няма да е така. Нещата ще бъдат на много по-професионално ниво, без такива компромиси. Подходът вътре беше, ние предлагаме нещо, вие приемате. Ама то е тъпо, ма ние го предлагаме. И последно, господин Йорданов, как отговаряте на тези, които казват, че има странно съвпадение във времето между гласуването на вота на недоверие от една страна и от друга страна скъсването с зависимостта от руските енергоисточници, прекъсването на порочните практики по турската граница, изобщо войната с мафията, както се казва, се разгорещява и изведнъж вие сваляте правителството? Ми ще им кажа, че са идиоти, тези, които го казват. Защо? Защото първо за енергоисточниците министър Александър Николов не е направил нищо в полза на руснаците, напротив. Няколко пъти ясно е заявял, че
постъпваме така, както трябва да постъпим. Тоест тук той, който го говори, лъже. Или идиотен ответ. Обвинението не е към министъра на енергетиката, а към вас, че са ви дръпнали, като кукловода ви е дръпнал конците. Е, сега не може да не сте чели такива анализи. Те са Чел съм. И понеже медиите са масово около другия кръг хора, те ги тиражират ужасно много. Борбата с мафията се води от МВР, НАП, ДАНС, АДФАИ. И прокуратурата. И прокуратурата. Но за да стигне до прокуратурата, от тия органи, които изредих, трябва да съберат доказателствен материал някакъв. Всички тия, които ги изредих, са под контрола на Продължаваме промяната. 6 месеца нищо. Мога да го кажете, да има такова обвинение към нас, ако те бяха постигнали нещо. 6 месеца абсолютно нищо. Ние не сме в този процес. Включително тъпотията, която казвате, която вие повторихте за капитан Андреево и границите, какво ще имена ние там? Целият контрол е под министерствата на ПП-тата и на БСП. Да, но милиарди нещо са отивали някъде всяка година. Ние какво общо имаме с това? Какво общо имаме ние с това, че милиарди нещо отиват някъде? Нито тия пари стигат при нас. Никой не е казал такова нещо. Нито ние сме контролирали процес, нито сме можели да го възпрем, защото тези места, границата и тоя поток и тия проверки не са в министерство, за които ние отговаряме. Не са. Вие сте толкова виновен, колкото и аз. Абсолютно толкова виновен сте. Ние нямаме контрола върху това. Нито механизмите за контрол. Имат ги, Продължаваме промяната. Това, че те какво са правили 6 месеца? Защо не го спряха, като са го знаели? Без да броиме, че факт е, че миналата година пред септември проблема на капитан Андреево го посочи Иво Каримански, който е от нас. В септември. Любомир Каримански, извиняйте, вече се побърках се. Да, Любомир Каримански. О, Боже, и трябва му купери се. Да, той го посочи. Любо. 6 месеца тия имат контрола целия, да правят проверки, да ги смачкат, да подготвят махането на една фирма. Какво направиха? Нищо. И после сме им виновни ние. Не, при положение, нищо не направиха. 6 месеца нищо не направиха. Още от януари започна този процес. И какво направиха от януари до юни? Нали разбирате, че ако вие сте на тяхно място, всеки нормален човек, когато една фирма на границата прави далавери, или не проверява, или краде пари, или там каквото иде, каквото правят. Вие знаете, че е така. Почвате ги разставите, знаете, че ако махнете тая целият път на храната, трябва някой да го проверява, нали, вместо тия. Вие няма ли си подготвите друг санитарен контрол на границата, който да поеме потока? Нали, това е логиката. А вие 6 месеца по-късно решавате да махнете тия, окей, прави сте, махате ги. И какво правите? Пращате всички проби в София. И на границата става мазало. Става мазало, защото един тир влиза, сиди, чака да му оти правото в София, чака да се върне и на всичкото горе така са го организирали, че в 24 часа има 8 или 9 часа в прозорец, който няма контрол. Тоест този прозорец, тъй като нашите митничари са най-честните в света и фирмите, които внасят също, могат да пробутат в този прозорец, каквото си искат. Няма тогава кой да ги провери. И вие сте то, който взимате тия решения. Кой носи отговорност, бе? Партньора ви, който се занимава с други неща, толкова нагло, долно и лъжливо, че няма на къде. Добре. Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ, който не изключва разговори с досегашните си партньори от управляващата коалиция. Две весели